Президентските избори ще са през ноември. Заради икономии е по-добре да са 2-1, коментира парламентарният шеф Ива Митева, Корнелия Нинова и Майя Манолова в спор и контрапредложения. Втори ден отново огромно закъснение по влаковата линия София-Бургас и отново заради инцидент. 5 часа стотици хора останаха блокирани. Нова група нелегални мигранти заловиха в горско стопанство край Ихтиман, твърдят, че са афганистанци. Сколко се увеличил мигрантския натиск и какво разказа ексклузивно за БНТ един от завърналите се българи от Кабул? Здравейте! Вие сте с новините в 18. В седмицата, в която очакваме президента да връчи третия мандат за съставяне на кабинет, политическите страсти кипват все повече. Според Ива Митева от Има такъв народ, президентските избори ще са през ноември и заради икономия по-добре да са 2-1. Според БСП, по-важно от пазарлъците за трети кабинет е актуализацията на бюджета. Корнелия Нинова оспори предложението на Майя Манолова партиите да се разберат помежду си кой да получи мандата. От Изправи се БГ ни идваме, реагираха веднага. Вижте. БСП излязоха с контрапредложение на идеята на Майя Манолова от Изправи се БГ ние идваме, парламентарните групи без ГЕРБ и ДПС да се разберат на кого да бъде връчен третия мандат. Според Нинова не е редно партиите да изземат правомощията на президента. Напомни, че те са за спазване на Конституцията и законите на страната. Ние няма как да погазим Конституцията и да поставим президента в неловката ситуация партиите да му налагат на кого да връчи третия мандат. Партиите не могат да вземат такова решение. То е единствено в правомощията на президента Радев. Според Корнелия Нинова, вместо да се пазарят за третия мандат, политическите сили трябва да се разберат тази седмица за актуализацията на бюджета. Като важни теми открои преизчисляването на пенсиите, мерките свързани с COVID, мигрантския натиск. Отказът на БСП да участва в разговори на кого да бъде връчен мандата от Изправи се БГ ние идваме, определиха като неприемливо. Очаквали загърбване на тесните партийни интереси и се отказаха да инициират разговори, както бяха обещали. Призовавам президента Радев да инициира консултации преди връчването на третия мандат, за да не бъде загубено ценно време. Ценно време за постигане на съгласие. Не е честно спрямо българските граждани политическото съгласие да става заложник на партийни интереси. Арман Бабикян добави, че ако получат мандата, те няма да разговарят с ДПС и с ГЕРБ. В тази ситуация полезният ход е смирение и подаване на ръка, спускане на мостове. В противен случай ще приема, че всичко това е злоумишлено, за да не се променя България. Депутатът Ивайло Мирчев от Демократична България смята, че съставянето на правителство в рамките на този мандат на парламента зависи от партията на Слави Трифонов. Ние неколкократно сме заявявали, че третия мандат зависи от връщането на Има такъв народ на масата за преговори, но не просто връщане на масата за преговори, а подписване на коалиционно споразумение между нас и формацията на Майя Манолова. Ключът за решението е в ръцете на Има такъв народ, които за сега не коментират предложенията на другите политически сили в парламента. Слави Трифонов вече обяви, че партията минава в опозиция и няма да подкрепи правителство с третия мандат. За сега не дават сигнали дали са склонни да преосмислят решението си. Последно във Фейсбук Трифонов написа, че са протегнали ръка към партиите на протеста, но те не са ги подкрепили, видели са дългата ръка на ДПС, която вече не виждат и искат подкрепа. А според Ива Митева, правителство на всяка цена не е най-удачният вариант. Подчерта, че то не трябва да е залог на задкулисието. Смята, че ако се стигне до нови парламентарни избори, те трябва да са заедно с президентските. От гледна точка на икономия, като че ли 2-1 е по-добрия вариант, защото знаете колко много струват едни избори и дали е оправдано да се правят две кампании, два избора, един след друг. Мисля, че това съвсем ще дотегне на хората. Последната дума за третия мандат ще е на президента Румен Радев.
Как изглеждат изборните сметки извън политическата риторика? Разделянето на изборите парламентарни и президентски би струвало 60 милиона повече на държавата. Това обясни в денят започва изпълнителният директор на Сиела Норма, Веселин Тодоров. При избори 2 в 1 ще е необходимо и 25% повече време на гласоподавателя, за да гласува. Около 5 милиона без ДДС ще струва един тур избори с машини, изчисляват от Сиела. Ако изборите са 2 в 1, президентски и парламентарни, цената няма да се промени, но ако са отделно, ще се плаща двойно. Защото почти всички действия са повторяеми. Инсталиране, транспорт, връщане на машини, обработка в склада, всичко това се прави два пъти, ако се правят два отделни дни за парламентарните и за първия тур на президентските, така че цената ще е около два пъти по-висока при разделянето, а най-вероятно ще е два пъти по-висока и заради другите разходи, т.е. ще струва около, предполагам, 60 милиона лева повече на държавата. От Сиела вече са подготвили софтуер за сценарии избори 2 в 1 с един комплект карти. Избирателят влиза в секцията, идентифицират го, взема една смарт-карта, отива при машината, поставя картата в машината, машината стартира процеса с бюлетината за единия вид избори, който кажат първо да бъде, гласува избирателя, след това зарежда бюлетината за другия вид избори, гласува, след което отпечатва две отделни разписки за единия вид и за другия вид избори, взема двете разписки, пуска ги в съответните урни и връща смарт-картата. При избори 2 в 1 разписката от машината може да бъде и една. Ако ЦИК реши да има отделни смарт-карти за двата вида избори, гласуването би било по-сложно. Чисто организационно в секциите, ако има пък две машини и на всяка по два комплекта карти, това са 4 комплекта карти, което носи риск от хаос. Отделно, че има огромен риск да не могат да бъдат доставени толкова смарт-карти. Ако 3 поредни недели има избори, логистиката също би била сложна. Екипите работят почти денонощно през седмицата, в която има избори. Ако 3 поредни седмици трябва да работят почти денонощно, няма да издържат или трябва да имаме още един екип, което е изключително трудно. Говорим за екипи от стотици хора само в склада, извън около 2500 техници, които работят в събота и неделя и понеделник. От Сиела могат да доставят още 1200 машини до края на септември, ако им бъде поръчано. Министърът на икономиката Кирил Петков публикува копия от волеизявлението си за отказ от канадско гражданство. От документа става ясно, че е било подадено на 21 април. В съобщение до медиите Петков обяснява, че миналия петък е получил потвърждение, че не е гражданин на Канада, а документите, удостоверяващи този факт, са изпратени към посолството на Канада в Румъния, откъдето могат да бъдат получени. Петков призова всички спекулации и дебати относно двойното му гражданство да бъдат прекратени. Гражданството на Петков породи политически полемики. Конституционният съд образува дело по искане на ГЕРБ. Главният прокурор Иван Гешев дава на Конституционния съд правилника на Народното събрание заради въведеното изискване да бъде изслушван от депутатите поне веднъж на 3 месеца, това съобщиха от прокуратурата. Иван Гешев уточнява, че това задължение е предвидено само за главния прокурор, но не и за председателите на върховните съдилища, което поставяло под въпрос равнопоставеността на различните органи в съдебната власт. Гешев допълва още, че приравняването на съдебната власт на други органи, които са под пряк парламентарен контрол, също е недопустимо нарушаване на баланса между властите. Европейската комисия е изпратила запитване до българските власти за наложените санкции срещу български фирми, които са били санкционирани по закона Магнитски. Това съобщи сайта Бивол. От Брюксел са поискали да знаят защо България прилага санкции, наложени от трета за Евросъюза страна на фирми от Европейския съюз. Финансовият министър Асен Василев е коментирал пред Бивол, че няма нищо притеснително относно въпросите на Еврокомисията. БНТ изпрати запитване до външното ни министерство. Какъв е отговорът на България на въпросите на Брюксел? До този момент не сме получили отговор от тях. Хаос и несигурност продължава да владеят Афганистан. Хиляди се тълпят на летището в Кабул в опит да напуснат страната. Специално за БНТ говори един от завърналите се българи от Афганистан. Фердинанд Костадинов и група български частни охранители евакуират част от Европейската дипломатическа служба.
Разказ от първо лице за дългия път към дома, вижте в репортажа на Александър Марков. Фердинанд Костадинов, който служи 18 години в специалните сили, е един от частните охранители, отговорни за евакуацията на Европейската дипломатическа служба от Кабул. Аз пряко, както и останалите, говорим пряко допир за контакт, за военни действия, не сме имали по време на изнасяне. С две мисии в Афганистан и една в Ирак зад гърба си, Фердинанд става пряк свидетел на навлизането на талибаните в Кабул и настъпилия хаос на летището. Чекпоинтовете бяха с полицаи, контролирайки трафика, влизаха в техните кабинки, така да кажа, преобличайки се, оставяйки оръжието и излизайки с цивилен дрехи. Това за нас беше ясен знак, че вече ние трябва да се евакуираме. Талибаните, според Фердинанд, дават зелена светлина за изтеглянето на дипломатическата мисия. Как разбрахте, че ви дават зелена светлина? Зелена светлина използваш дадния коридор, т.е. смъча се да пробиеш през трафика или не бяха достигнали до нас. Но ние така ли ще използвахме коридора, който ни се беше отворил. Според нас и са евакуирани. Фердинанд и охранителите едва ми изминават 7 км за 7 часа до летището. Да, вярно в бронирани автомобили, вярно е в напрежение, вярно е в стрелба около нас, нали, не по нас. Но също местното население беше настроено и зле към нас, тъй като чупиха огледала, тъй като те си мислят, че ние сме техния проблем. На летището Фердинанд става свидетел на следите от скорошни сражения. На самото летище каква е обстановката? Имаше даже директен обстрел по самото летище. Насякъде се виждаха машини, расета. Как успяхте да се изтеглите от самото летище? Ние ползвахме американски военни самолети, военно-транспортни. Може си да се оръжи, ако не си американски военен. Натоварихме си багажа, чекираха и изведаха до самолетите. За Фердинанд не е необясним бързия колапс на афганистанската армия. Защо 300 000 армия се срина според вас? Страх може би, защото първият град, който беше превзет, всички военни бяха избити по-късно на площада. Оттам нататък тактиката им беше звънат на полицейските управления на кмета. Казват, че утре идват, да кажем, 2000 човека да превземат едно или малък град или едно село или 500 човека. Всички военни полицаи свалят оръжието, се изтеглят и в следващия момент се явяват 15 човека вътре, 20, които развяват флага на талибаните на кметството. Фердинанд е благодарен да види отново семейството си. Напомня, че талибаните вече са завзели най-модерни оръжия, оставени от Америка на афганистанската армия – самолети, дронове и бронирана техника. Междувременно в България откриха десетки мигранти в ловно стопанство на Тихтиман, твърдят, че са афганистанци. Мигрантите са били открити от шефа на охраната на стопанството. Това е поредната група, задържана в района. Още преди месец в По света и у нас разказахме за този канал на хора, но очевидно той действа и до днес. Бившият командос и настоящ шеф на сигурността в ловно стопанство Еледжик Иван Янкулов намира поредната група мигранти вчера малко след 17 часа. Млади момчета само, без семейства. Някои от тях натренирани, происход казаха, че са от Афганистан. Групата е била от 28 мъже, всички под 25 годишна възраст. 7 от тях са се опитали да избягат в дерето. Бившият командос разказва, че ги е открил с помощта на един от младежите, който е говорил английски. Двамата тръгнали в гората, като ги призовали да се предадат, за да не бъдат нападнати от дивите животни. Те имат така особен страх от кучета и казах, че идват кучетата насам и ще ги открият. И тогава един се показва от храстите и другите бяха по-нататък, вече близо до шосето, на 5 км от тук ги намерихме. Каналджиите оставят мигрантите с малко провизии и шалтета за спане. За да оцелеят, са принудени да палят огън в гората. Понякога си правят хляб от царевица с чукана между два камъка. Така изглежда един от временните биваци в ловното стопанство. Тук все още могат да се видят част от хранителните запаси на мигрантите. Най-често става въпрос за храни с изтекъл срок на годност и събирани диви плодове. От горското стопанство разказва, че до сега не е имало случаи на проявена агресия. Първата група е била засечена на 22 юни, а след това втората на 27. Натъкват се на тях благодарение на камерите за видеонаблюдение и редовните обходи. Откат проверяват на Траянови врата, има постоянно патрули и в стремежа си там да не ги засекат,
това използват един по-такъв алтернативен, по-глух път. Прави ми впечатление, че минават събота, неделя, когато има по-засилен трафик от туристи и от хора, които ходят по вилите, и между тях успяват да ги прекарат. Данните на МВР показват, че през юли са задържани общо 1395 мигранти. По-голямата част, малко над 1000, са установени във вътрешността на страната. Броят им е над два пъти повече в сравнение с предходния месец и над 4 пъти спрямо същия период миналата година. Сред задържаните от началото на годината на вход на държавната граница преобладават гражданите на Афганистан 41% и Сирия малко над 30%. И още по темата Афганистан. Талибаните предупредиха за тежки последици, ако след 31 август чужди сили останат в Афганистан. Хиляди афганистанци все още се опитват да напуснат страната. Тази сутрин на неизвестни нападатели са открили огън по патрулиращите афганистанци на летището в Кабул. Има загинал. Кабул. Така изглежда и днес летището на афганистанската столица. Седмица, откакто талибаните превзеха града, опашките от желаещи да избягат от Афганистан продължават да са километрични. Талибаните отказаха да дадат отсрочка на чуждите сили да напуснат страната. Имаме часове, а не седмици, и трябва да използваме всяка минута, за да измъкнем тези хора. Американският вице-президент Камала Харис, която е на посещение в Сингапур, заяви, че приоритет за Вашингтон остава евакуацията на американските граждани, афганистанците, които са работили за Съединените щати, и уязвимите, като жени и деца. Не можем по никакъв начин да бъдем откъснати от нашата мисия сега, а тя е да евакуираме хората от региона, които заслужават да бъдат евакуирани. Тези, които остават в Афганистан, се опитват да се адаптират към хаоса и неясното бъдеще. Държавните служби са затворени, не работи никой от министерствата. Банките също не работят. Цените не спират да растат. От Кабул съм. На 27 години съм. Несигурността е голяма. Хората се страхуват какво ще се случи с бизнеса им. Присъствието на талибаните става все по-внушително по улиците на Кабул. Като център на съпротивата срещу ислямистите се оформи малка част от долината Панчир в северен Афганистан. В района през 80-те и 90-те години се водеше съпротивата срещу Съветския съюз, а след това и срещу талибаните, преди влизането на американските войски. И към другата тема от деня, която следим с тревога. Ако учебната година започне присъствено, вълната ще стане рекордна за България. Това смята математикът Лъчезар Томов, който следи развитието на епидемията от самото начало. Страната ни все още е в оранжевата зона, макар че според критериите на Европейския център за профилактика и контрол на заболяванията от няколко дни сме в червено. Четвъртата вълна е в ход. Катерим се нагоре, но от няколко дни темпът е леко забавен. Това на пръв поглед звучи добре, но според Лъчезар Томов, това е сезонният фактор на месец август. Помните си, минали август даже имахме спад в случаите. Сега просто има забавяне, въпреки многото боледували и милион вакцинирани, защото това е съвсем друг вид вирус вече, Делта. Много по-заразен. Но това е временно явление, когато хората се приберат от море, когато хората се събрат в офиси, и когато се върнат, ако се върнат по този начин, както миналата година децата в училище, ще видим рекордна вълна. Именно за това той не препоръчва присъствено начало на учебната година, тъй като ефектът от това се усети миналата есен. Ние имахме ясно изразена вълна първо при децата, две седмици по-късно при всички други възрасти. Никъде другаде няма толкова живо доказателство за ролята на училище. Но тогава беше 25% честота на атака. 25% от стаята се заразяват. Сега е 100. Само за последните 7 дни с коронавирус са заразени над 800 деца. Две области са в червено, но все още там липсват мерки дори за оранжевото ниво. Сега заболелите са предимно по-млади хора. Имаме в това число имаме една бременна жена, една родилка, която днес изписахме, бебе на 14 дни с положителен резултат, бебе на 9 месеца, 14 годишно дете, което говори за по-млада възраст на заболелите. 6 области са почти в червената зона. Малко вероятно е пикът да бъде в дните около 15 септември, каквито предположения се появиха, смята Томов. Това означава неща, които не може да си представите, като в Индия. Така че надяваме да не е пика тогава. Увеличение на пациентите с COVID-19 отчита личният лекар Гергана Николова. Не само чука на вратата, той вече отваря, влиза по домовете ни. Трябва да бъдем ваксинирани. Тази вълна е вълна
на пациентите, които не са ваксинирани. В 9 области вчера не е поставена нито една доза ваксина. И днес имаше огромно закъснение на бързия влак София-Бургас и днес стотици чакаха блокирани заради инцидент по същата линия. Този път експресната композиция спря заради мъж, който е избрал да сложи край на живота си на релсите. Николай Райшинов работи по темата. Докато трябва огледът на инцидента, на хората, пътуващи по направлението София-Бургас, се наложи тук, край Пловдив, да престоят 5 часа на релсите в горещото време. От държавните железници се бяха погрижили да осигурят вода на пътниците. Влакът, под който се е хвърлил 58-годишният мъж, е експресната композиция Слънчев бряг и тя развива скорост между 100 и 130 км в час. Вижте повече. 6.35 по редовното си разписание от столицата в посока Бургас тръгва бързия влак Слънчев бряг. Малко преди гара Пловдив обаче машинистът вижда внезапно изкачаш на релсите мъж. Легна на релсите пред нас около 50 годишен мъж и 200 метра преди него свирихме, задържахме, но го сгазихме заради високата скорост. За първи път ли се случва подобен инцидент? За съжаление не. Разследването продължава, но по първоначални данни се касае за самоубийство. Предприемат внезапно спиране на влака, но въпреки всичко го пригазват. Тези, които пожелаха, около 20 човека, с помощта на превозната бригада, свалихме ги от единия влак и ги прикачихме на другия. Инцидентът предизвика сериозно забавяне на разписанието. Ако пристигнем по-късно от 7 часа, трябва да стигнем до Приморско. И автобусите като са до 7, след това... А и нямам и излишни средства, с които да си платя такси. Мина един влак и взеха пътниците, които са за най-ближните точки. А вие защо останахте тук? Защото трябва да пътувам за Ямбол. И ни казаха да останем в същия влак, явно няма да ни прекачват нас. Хората, които са изпуснали важни транспортни връзки и прикачвания заради голямото забавяне на влака София-Бургас, ще бъдат компенсирани, уверяват от БДЖ. Има такива мерки, се взимат... с предоставяне на билет по желание за пътуване. Въпреки дългия престой е нямало напрежение сред пътниците. Климатичната инсталация във влака е работила, споделиха пътуващи. За съжаление, деня днес предостави и такава новина. А сега е време за спорт, а спортните новини са подчинени на футбола, нали така? Нора Шопова е в студиото. Добър вечер, точно така. Преди броени минути старши треньорът на Лудогорец Валдес Дъмбравскас даде пресконференция, като коментира утрешния реванш срещу Малмио за влизане в групите на Шампионската лига. Подробностите от Разград ще научим сега от нашият кореспондент Петър Дойкински. Добър вечер. Добър вечер. Лудогорец трябва да заличи пасив от 2 гола срещу Малмио в реванша на Хюве Фарма Арена в Разград, ако иска да запази шансове за класиране в груповата фаза на Шампионската лига. Разградчани се изправят срещу корав скандинавски съперник, който също мечтае за участие в най-комерциалния европейски футболен турнир. Добрата новина за домакините от Лудогорец е завръщането в състава на нападателя Кирил Десподов след наказание. Той е един от играчите, който се намира в най-добра форма от началото на сезон и вкара много важни голове. Треньорът на Лудогорец Валдес Дъмбравскас заяви, че неговите момчета имат силите да отстранят Малмио и се надява на домакинска подкрепа. Какво каза още литовският наставник и нападателят Кирил Десподов преди матча, чуйте. Ще бъде леко цинично да говоря за промени в състава. Имаме си планове, които ще разкрием утре. Играхме зле в Швеция, това наруши концентрацията ни, но с помощта на нашите фенове утре си мислят, че можем да сътворим обрат. Ако си вземем полука, всичко е възможно. Имаме шанс. В крайна сметка 2 на 0 не е най-лошият резултат на света. Надявам се така утре с тактиката, която тренираме тези 2 дни, вчера и днес, да успеем да използваме нашите добри страни и да спечелим матча в наша полза и да продължим да влезем в групите на Шампионска лига. В 20 часа и 15 минути Лудогорец ще проведе официалната си тренировка преди важния матч. Повече подробности преди двубоя очаквайте в централната спортна емисия на БНТ. Петър Дойкински от Разград, благодаря. Расистският скандал беляза успеха на ЦСКА с 1 на 0 над Пирин в първия матч на Стойчо Младенов начело на червените за първенството. Бившият бранител на армейците Станислав Манолев беше изгонен, а при излизането си от терена влезе в конфликт само с Юга. Според щаба на ЦСКА той е нарекал халфа маймуна.
Ето подробностите. Здрав матч, в който имаше всичко от футболната игра, фокусът падна върху ситуация в края на първото полувреме. След изгонването на Станислав Манолев от Пирин се зароди голям скандал, а треньори и играчи от двата щаба влязоха в остър конфликт, довел до множество картони и обвинения в расизъм. Il a commencé à s'énerver, il me traite de singe. Явно беше ядосен и започна да ми вика маймуна. Два-три пъти го каза ясно. Аз лично съм много разочарован от Манолев. Крайно разочарован съм от отношението. Много нагло поведение. Изгонването на Станислав бе абсолютно неправилно. Бях там в ситуацията и само с Юга. Нищо обидно не му е казал. Той е сериозен футболист. Мисля, че Матей и Вион създадоха изкуствено напрежение. Общо 11 жълти и един червен картон показа рефера Димитър Димитров, който имаше и солидно количество спорни за решаване ситуации. Голът на победата за ЦСКА донесе Жорди Кайседо, който през втората част пропусна и дуспа. Станислав Манолев се свърза с БНТ, за да заяви своята позиция по скандала. В нея се казва: аз не съм расист, участвал съм и пак бих подкрепил всяка инициатива срещу расизма. Вчера на терена имаше обиди и агресия, отправени от други отбор. Вървях спокойно към скамейката, когато чух подмятания, псовни и провокации. Отговорих, отправяйки псовня на английски, в която няма нищо расистко. Ако някой се е обидил и е разбрал погрешно, искам да се извиня. В кариерата си съм работил с хора от всякакви раси и етноси, като имам и много приятели от тях. Живея и възпитавам децата си в толерантност. Пожелавам успех на ЦСКА. Развитие по треньорската рокада в Левски. Собственикът на клуба Наско Сираков обяви, че е започнал преговори за завръщането на Станимир Стоилов като старши треньор. В официалната страница на сините Сираков заявява: информирам ви, че днес в Хасково се срещнах с най-успешния треньор на Левски Станимир Стоилов. Воден от убеждението, че той е единствената опция за излизането на клуба от изключително тежката ситуация, му предложи да се завърне в Левски. Станимир Стоилов винаги е бил първата ми опция за старши треньор в момента, от момента, в който станах мажоритарен собственик. Разговорите ни с Станимир Стоилов ще продължат идните дни. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Сега следват политическите анализи с предаването Още от деня. Водещ Надя Обретенова. Довиждане!